Здравейте, добре дошли в община Неделино. Изборите през 2015 година ги спечелихме много трудно, с много усилия. Искам тук да благодаря на избирателите, на хората за доверието и подкрепата, която ми оказаха. Те тогава не ме познаваха, но в мое лице видяха човек, който има амбициите и желанието да помогне на Неделино, за да съградим нашия град и да възстановим доверието на жителите на общината към институциите и към общинското ръководство, тъй като тогава кмета беше отстранен от власт, доверието беше подкопано и институциите не работиха. Много голяма част от европейските проекти бяха провалени и не можаха да бъдат реализирани в рамките на програмата, която беше отворена по развитие на селските райони. Трудностите в финансов план са огромни, тъй към момента продължават, тъй като миналото тегне още като тъмна сянка над нашето общество. Тогава първите изчисления показаха, че задълженията на община Неделино към доставчици, фирми, неразплатени сметки възлизаха на 6 337 000 лева. По-късно се оказа, че голяма част от частно-съдебните изпълнители имаха образувани изпълнителни дела спрямо общината. Проявиха се и други като финансови корекции от Държавен фонд земеделие. Към един момент сметката набъбна над 8 милиона. Успяхме част от задълженията да ги разплатим, да стабилизираме финансовата част на общината, но все още сме в затруднение и сме една от малкото общини в България, която се намира в оздравителна програма и ние сме под наблюдение на Министерство на финансите и на всеки 3 месеца даваме отчети как работим и какви дейности вършим през този период. Те са много нещата, които се сблъскахме в началото, тъй като очакванията на хората бяха много големи, а проблемите бяха трупани в години. Ние хванахме един период, в който трябваше да обезпечаваме зимата и да се ориентираме към зимното почистване. Средствата бяха похарчени, ние трябваше да преодолеем много от негативните явления, които съществуваха в този период. Ние в инфраструктурен план сме реализирали много обекти, но тогава с малкото средства, които имахме още в края на 2015 година, едно от първите неща, които беше да реализираме именно подхода към спешна медицинска помощ, за да може хората да ползват социалните и здравните услуги, които се предоставят в този район на общината. Като кмет си върши неговото задължение, като трябва, прави всичко за града. Той е достоен кмет и доказва, че е добър и пожелавам му да остане като кмет още един мандат. Все така да работи заедно, самите виждания, самите амбиции му са големи и нещата, които ги е направил, са видими. Приятно ми е да се разхождам по улиците в Неделино. Социалната сфера. Всички услуги, които се предоставят от Министерството на труда и социалната политика в сферата на социалното подпомагане и подпомагане на хората, които са в нужда, като топъл обяд, като личен асистент, като социално предприятие, са реализирани на територията на общината, за да може да подпомогнем най-уязвимата част от нашето общество. Емил Гавилов. И съм главен обхвач на социалния стол. Тук работя 2 години. Докараха ни хубави печки, хубави фурни имаме, котлони, хладилници, всичко е оборудвано в кухнята. Аспиратори. Вътре къде е сутринта, започваш с желание работата. Всеки ден готвим с месо. Като започнем пилешко месо, телешко, кайми. Грижиме се за 130 човека. Нашия кмет се казва Боян Кихаев. Добър, хубав човек. Следващия мандат може да се разчита на него. Добър човек, какво? Нейчо Келешев се казвам. Първоначално започнем с 86-90 души изхранващи. Сега достигнем до 130. Винаги даваме топъл обяд. За господин Кигоев нищо лошо не съм чул за него, само добри неща. Той може да остане още на мандат. Ние му вярваме. Условията, в които бяхме поставени, направиха силни. Тоест, ние нямахме проекти, нямахме никаква готовност да заработиме. С екипа, който седи зад мен и хората, които ме подкрепиха, много бързо влезнахме. Може да видите какво сме направили в рамките на 3 години, тъй като моят управленски мандат беше усъкатен умишлено с 1 година повлачене по различни институции на съдебната система.
Здравейте, аз се казвам Илияна Костадинова и от почти 3 календарни години съм председател на читалище Светлина 1938 година, град Неделино, и за мен винаги е било чест и удоволствие да сложа родопската носия. Читалището го заварих богато на хора, богато на усмивки, богато на хора, които имат желание да работят. В момента се намираме в сбирката на нашето читалище. Това е по инициатива на една предишна председателка на читалището, която решава да направи музейна сбирка и започва да събират от самото начало. Тук не е имало нито един терлик, нито една руба, абсолютно нищо. Всичко, което виждате сега, е правено в продължение на много години. И решихме тук тази зала да я превърнем в място, където всеки, който се интересува от житието и миналото на Неделеница, може да види. Още през 2008 година Неделино е била вписана в представителната листа на ЮНЕСКО за живи човешки съкровища за изпълненията на Неделинския двуглас. Колегите, които работят години наред и обучават деца за този Неделински двуглас, казват: или го можеш, или не го можеш. Той няма как. Почти всички мероприятия, изнесени извън града, са финансирани с помощта на общината, на колегите, на колектива, на групите, на самодейците, на ръководителите. Ние им липсва желание и жажда за изява да разпространяват специфичния и уникален неделински двуглас, но просто поради липса на средства това не е можело да се случва. За наш късмет, ръководството, което аз заварих в община Неделино, с каквото могат, винаги ни помагат. Нашия град най-голяма нужда има от успокояване, от сваляне на политическото напрежение, което постоянно се подхлажда от определени личности, които не желаят община Неделино да се развива и да върви във възходящ ред. Намираме се пред храм Света Неделя в град Неделино, построен през 1994 година, с дарение. От тогава е функционален и се посещава от много граждани. Тази година предприехме по предложение на чинския кмет Боян Кихайов и заместник кмета Здравко Димитров да направим инициативен комитет, който да набира дарение, и набрахме средства и решихме да направим един ремонт. Сменихме покривната част на храма, водицахме куполите, цялата църква. През цялото време кмета наблюдаваше работата в църквата. Смятам, че кмета ще остане още един мандат, заслужено получи доверието на всички граждани на община Неделино. Един мандат никога няма да стигне на който да е градоначалник, тъй като периода от 4 години е много кратък. Подготовката на един проект отнема около 2 години за неговата истинска реализация. Съгласуване, разработване и финансиране. Но все пак 4 години са време, в което един кмет или един градоначалник може да покаже своя потенциал, да спечели доверието на хората и да покаже, че един град или едно населено място вървят в правилната посока, и това е правилният път. Затова и нашето мото ще бъде в момента да продължим заедно напред. Няма от какво да закъснявам. Изборите ги приемам като състезание, не като битка. Хората ще решат на кого да гласуват доверие и по какъв начин да продължи развитието на нашата община. И най-добре се надявам да спечели. Формулата за успеха е добър екип, добра администрация и близо до хората, слушване в техните проблеми. 4 години ние бяхме постоянно сред хората, не се възгордяхме от това, че съм градоначалник и че хората работят в администрацията, а напротив, бяхме по улиците, бяхме по площадите,
Бяхме на всички събития, които се провеждаха и бяхме близко до хората, за да се слушаме в техния глас. Път край на долните мечта на Неделенци може би от 40 години. Успях да го реализирам този мандат и да му дам един завършен вид, който е гордост за мен и за екипа ми. Един мандат, 4 години управление, 3 новоизградени моста. Нито една детска площадка нямаше, когато дойдох на власт през 2015 година. В момента правим 7. 3 спортни комплекса, ще започнем тяхното финализиране и изграждане на третия. Успяхме да направим градския парк. Над 41 улици в община Неделино са благоустроени. За първи път населени места, които не са виждали асфалт от тяхното съществуване до момента, са асфалтирани. Така че това е един много голям успех. Не съм чул някой да е изгонил в работа или да е нагрубил, а съм чул, че много хора е сложил на работа и е почтен и уважаем господин. Много добър кмет. Желаеме да го избереме за кмет отново да бъде. Това е кмет номер едно. Добре. Владо, живи и здрави. Така е, не се успех. Свърши се работа. Да, мерси. Добре. Всичко. Е, сега само чакай се малко, чакай. Не за не са мои петити. Добре, здравейте. Здравейте, как сме? Ще било, възстановяваме се ви. А, така. Добре ли си? Ще добре съм. Нещо, ако се налага помощ, обаждай се. Няма страшно. На среща сме. Здравейте. Няма страшно. Мерси, благодаря на всички. Благодаря. Държите ли? Я цял ден съм държал, знаеш. Бувай, питай бувай. Какво става? Как? Как е? Пожелавам ти успех и всичко е наред. Да, сега държиме. Здравейте. Няма проблеми. Какво прави? Първи си държиме там и... На съврата. И както са, добре. Здравейте. Добре. Валю, здравей, Валю. Здравей. Здравей. Живо здраво, добро дошло. Как сме? Добре, предизборно вече. Иншалла, Алла да дава здраве. Мерси. Успех. Живи. Здравейте. Нека да не попадате. Добър е човека, върши работата и пак му е, че го изберем пак за него. Здравей. Здравейте. Какво правите? Как сте? Добре, да сме. Какво стана? Мини, как е, работиш ли? Супер. Добре. Което не сте успели, ще го не, дай. Да, ние ще разможете с тебе са видяхме, нали? Аз съм. А на работа сега ми говори, ми каза, че ще има клуб. Добре. Ами хубаво, Колю, къде обикалите? Здравей. Ти да няма много така, но... Екологично чист ми е. Да, колко стоя наистина да ви купя един? Колко е? Трябва да си взема. Не дай е хубав. Здравейте. Къде обикаляте? Обикалям мала зара. Пазара. Ами, голяма част от народа го харесва като... Не пречи, човека може би ще кара още мандат и още. С хората, с екипа, с всички, които ме подкрепят, направихме проект и чрез програмата за управление на отпадъците ПУДОС успяхме да се здобием с нов автомобил, с нови контейнери и с сметосъбираща техника, която е чисто нова и организацията, която е създадена като график, като следение от моя страна и като контрол, прави Неделино наистина чист и приветлив град. Знам. Да, но каквото е, такова е. Добре. Живи и здрави да сте. Обаждат ли са децата? Всеки ден се чуваме. Чува се поздрави. Не, малкото му. Здравейте. Ти спате ръците. Подпираш. Добре заварили. Да. Здравейте. Добре заварили. Как сме? Няма ушки. Наистина ще работите, няма. Това наистина. Да. Добре заварил. Как си? Не ми добре, дойдахме да видим малко. Държавата трябва да се намеси, не може и община да го вече коригира. И старвано е положението. Трябва да има държавна политика. Да има. Добре, живи и здрави. Здравей. Добре заварили, как сме? Здравей. Какво прави? Добре, обикаляме времето. Дичо, здравей.
Как се? Деца, какво правите? Сърдецка момента наброява около 400 жители и тия хора много силно са привързани към населеното си място Средец. Най-добрите самодейци и читалище, което развива дейност в региона, е именно Средец. Техните селищни празници, на техните новогодишни прояви, които покрай Коледа организират, съм изумен от таланта и дарбата, която имат местните деца, самодейци и жители, тъй като го правят наистина един общоселски празник и то много задружно. Съхраняват много и много здраво и яростно традициите, с голямо желание и с труд. И друга черта, която съм забелязал в Средец, е именно тяхната сплотеност и задружност. В трудни моменти, когато имат нужда, хората са много единни. Така че Средец и хората от селата са много задружни и сплотени. Каквото обещах в началото, го изпълни. Винаги е идвал и на Нова година, когато сме имали празници, той е присъствал. Аз на всички тия хора, на жители от село Средец, имаме едно огромно задължение, една огромна благодарност. Искам да им благодаря за подкрепата до момента и искам да им пожелая да бъдат живи, да бъдат здрави. Ами преди всичко искаме да му пожелаеме не само от мое име, от името на всички. Преди всичко успехи в цялата надпревара, защото това се наистина надпревара, побеждават най-добрите, а той е най-добър от най-добрите. И го доказа с времето 4 години, той беше сред нас. Това е човека, който винаги е сред нас и заслужава едно да. Млад, интелигентен, културен и във всяко едно начинание го бива. Винаги съм търсил приемственост в мандатите и винаги съм казвал, че хората нямат вина за действията на политиците, които са ги тласкали в една или друга посока и са ги противопоставили един срещу друг. Успяхме да сплотим населението и да изградим едно общество, което наистина да намери своето правилно развитие в правилния път. Цялото семейство ме подкрепя, за да благодаря на съпругата си, на сина, на всички мои роднини, които ме подкрепят. Искам да благодаря и на екипа, който е застанал зад мен, който е работил денонощно, за да имаме успехи, за да може да имаме лице в тази предизборна кампания, да застанем пред хората и да искаме тяхното доверие за втори път. На всички мои съграждани искам да благодаря за доверието и търпението, което имаха през тези 4 години, да им пожелая да са живи, да са здрави. Нашите взаимоотношения няма да приключат в рамките на изборния ден и че ако бъда кмет, наистина ще продължа в същия дух, със същата решителност, със същата енергия, без да делиме обществото, без да ги противопоставяме, да сплотяваме и да надграждаме постигнатото в община Неделино. Казвам се Съди Хаджиев, жител на село Средец. Работи като директор на ценностите град Неделино. Познавам господин Кехайов. Той стана кмет на община Неделино, внесе едно спокойствие в цялата община. Ние в него лице виждаме човек, който има изградена платформа, която да продължи 4 годишен мандат още един път, тъй като времето не му стигна. Тук в Средец се случиха много неща. Имаше улици, които за първи път видяха асфалт. Тук за първи път мога да посоча детската площадка, която функционира. Бяха направени ремонти на административната сграда. Аз като бивш кмет искам да кажа, че в кабинета ми валеше. 16 години бях кмет, всички кметове си искат средства, но като постъпи господин Кехайов, до Нова година реши този проблем. В цялата община тече такава процедура, подмяна на покривната конструкция на всички кметства и обзавеждането да бъдат, защото една институция да няма визия. Ние заставаме твърдо зад Боян Кехайов и му пожелавам успех. Той има нашата подкрепа да се реализират тия проекти, които община Неделино се чувства горда. Мисля, че успях този мандат, точно това да покаже. Без да делиме хората, бях кмет на всички граждани на нашата община. Поред мен, качествата, които трябва да притежава един човек, първо да бъде близко до хората. Да не се променя, сядайки на кметския стол, да не забравя откъде я тръгне и откъде произлиза. Неделино за мен е всичко. Родно място, града, в който съм се изучил, от града, от който съм тръгнал, града, който ми е дал най-много и в града, в който най-много аз ще си дам силите и енергиите, за да го развия и да го усъвършенствам.